Пием сангрия. Така идвам от тази страна. Пием сангрия. И ти ли се напи? Аз малко само. Аз няма да готвя само да ти кажа. Ами да ти си пая една сангрия, ако искаш. Събери се и ми кажи какво ще правим днес. Не искам. Имам много неща днес. Ще направим една празнична коледна питка с яйце, сирене и сусам. Ще направим едни коледни джинджифилови сладки или барчета. Които коледа мина, но стават за нова година. Няма проблем. Те са сезонни. Празнични, добре? Зимни, да кажем. Добре. Защото с вкусовете на зимата, с едно кремасиране, което е като глазура, заедно с портокалови кори. И към питката ще си направим една млечна разядка с орехи и мед. Идеално. Че хубаво така. Звуча. Давай. За тестото, аз вече имам едно умесено. За него ни трябва просто брашно, кисело мляко, яйца, олио, сол, захар, мая и малко вода. Смесено обичайното. Да. Не е нещо специално. Обичайното е, че в тази рецепта няма много вода. Има съвсем малко, колкото се разтвори маята. Да. Добре. Просто умесваме едно тесто, го ставаме да втаса, докато удвои обема си като това. След това... Мекичко, виждам го. Просто с малко брашно нашия работен пот. Изваждаме го. Изваждаме го. Оха, че хубаво е втасало. Много ми е приятно, като се прави нещо с тесто. Някак си ми е уютно, домашно ми е наса и така. Много е хубаво домашно, трябва да си правиш и питки и каквото и да е. Така, сега с точилка леко го разточваме като правоъгълник. Идеята горе-долу да стане, защото ще го навием след това на орло и вътре трябва да сложим плънката. Ага. Затова правим това разточване. Но не забравяйте хлебче. Да. Не. Доста така. Богато. Добре, втасало лесно се, да, се разточва. Ами богато за... Така. Трябва така да ни тръгне богата след година. След това вътре намазваме с разтопено масло. Също обилно хубаво. Винаги трябва да има. Все и аз пак така е... мисля. Празник. Празници са. Да. Време се. Хубаво си разтиваме. Mm-hmm. Навсякъде. И след това, за плънката ще използваме сирене, може да използваме краве, може да използваме овче. В случая аз използвам микс, овче и краве. Много обичам овче сирене аз. Но след много години ще ви предизвикам всички, сега ще се окръглим с тези вашите рецепти. След много години ще ви предизвиквам някакви вкусни, но нискокалорични, по-диетични неща да предлагате, защото не знам. Няма проблем. Добре, няма. Сега са празници, не трябва да мислим за тия работи. Ечица, сиренце, то като баничка. Объркваме го. Да, изключително вкусно става. Да. Объркваме го и се получава тази смес. Добре. Така. След това изсипваме я. И я разпределяме, като оставяме едната част, която ще приключи. Завиеме да е празна. Завиеме да остане празна. Ма си изчислил и плънката точно и всичко. Абе, професионалист, какво ти кажеш. Вълшебник направо. Така. Добре се. И сега навиваме на руло. Така. Андрея. Тук защо? Някъде си ставих чашката. Ходиш с ръцете настрани, за да пазиш равновесие, предполагам. Защото така и идва. Ето така се движи. Ето тук беше. Защо идваш отново да пиеш, бе, Анди? Гала празник е, кое не разбра, международен ден на киното, дами и господа, на здраве за всички страхотни хора, които творят това невероятно изкуство и по време на тази трудна и сложна година ние стояхме по домовете си, какво правихме по цял ден? Ето това правиш и ти по цял ден. Гледахме филми и сериали. Да. Нещо тук друго има ли за мен? Не, няма друго за тебе. Кажи какво пиеш пак. Прекрасна сангрия, изумително, наистина най-вкусното е. Много неща има вътре, които са... Кажи думата! Оранжевите резенчета какво са? Протокал. Протокал. Това е, разбира се, напълно безалкохолно. Грейтфурт няма ли? Няма грейтфурт. Така, и навихме рулцето. Навиваме на рубо. След това го режеме напречно. Като единия път е право, другия път е на... Да, само че на... Да. Виждате какви форми се получава. Все едно го режете на правоъгълник, след това го режете да. По диагонал леко. Да. Режеме защо колкото... Защо така не си? Какво ще ги направим сега? Ще ги наредим в тавата и по този начин ще станат като слънце, да кажем. Зимата. Я виж ти. Но виж как... Това... Чакай, така прави ги нареждаш. Да. Добре.
Оставаш малко разстояние, за да може защото като след това ще втасат още. Ще ги оставяме малко. Да, поне още един път леко да си 30-40 минути. Така. И след това вече ще изпечеме. Като преди това ще намажеме с сусам и малко яйце с мляко. Нареждаме я. Нищо няма да оставяме, а така на сърце. Ето, това е нашата питка. След това оставаме да втаса и я печеме на 170 градуса за около 25 минути. Трябва да хване приятен златист загар. Искам да видя готовата. Еми, сусам не си сложи накрая ли? Трябва да оставим малко да втаса. Ще покриваме просто с една кърпа за сега и ще оставим. Готовата ни показват, леле, колко е хубава. Намазал си после с жълтък ли или не? Преди да изпечеме, мажеме с жълтък и прясно мляко. Виждам готовата и ми се струва, че има нещо намазано. Така, за джинджифиловите сладки. Ето това трябва нещо, с което ме спечелиш. Я да видим какво брашно, ми трябва. Добре. Кафява захар. Така. Сода. Добре. Тук имаме смлян джинджифил, индийско орехче, канела и малко карамфил. Отново смляно. Всичко е смляно, добавяме го и него. Така. Имаме разтопено масло. Към него си добавяме тази смес. Джинджифилови сладкил, как звучи само? Коледни. Да. Тук каква течност ще сложиш? Няма течност. То ще стане като тесто за... като тесто за бисквитки, тези кукитата, меките, които така ли? Не се... нещо аз подобно. Аз не съм правил, не се слага течност въобще? Не. Само от ти добавяме съвсем малко мед. Това е. Да. Така, добавяме си всичките сухи съставки. Ще добавим едно яйце. Аха, яйцето и маслото всъщност ще спои нещата. Добре. Отново разбъркваме. Трябва да се получи еднородна смес. Не трябва много да смесваме, защото ще станат жилави и няма да са много приятни за ядене. Как ще ги... Сега това ще се раздробява това тесто. Да. Как ще го направим? Ще добавим меда. Добре. И ванилия. Може да използвате ванилия есенция, може да използвате ванилова захар, може да използвате шулка ванилия. Всичко ще свърши работа. До тук добре. Представям си, като ги печеш, как ще мириш. На Коледа. Да. Така. Нашето тесто е почти умесено. Ще го изкарам от купата. Ще залепне ли? Няма ли да стои такова раздробено на нас? Не, просто не е доумесено още. Аз ще го довърша още малко само с ръце. Ако имате миксер, може да си го направите в миксера, просто да си разбиете малко маслото с захарта и яйцето и след това добавите всичките сухи съставки. В миксер става за около една минута това тесто. Да. Но и на ръка става достатъчно бързо. Ето имаме една хубава топка. Чудесно. Нашите сладки. Така. След това в тавичка, която е с хартия за печене. Ще го поставим. Цялото така ли го печем? Ще го разточим. Има вариант, може да ги направим и на малки топчета, пак ще станат готини, но така е по-лесно. Аз знаеш, че аз не обичам да правя много сложни работи. И аз ти се радвам винаги, че правиш лесничките неща. На всички да е лесно да си точно го направят вкъщи. Разделяме го така. Разпределяш го равномерно, да. Слагаме си го в хартията. Притискаме отново. Ти сложи ли на бухвата от тук, че не видях? Сода. Сода. Да. И това нещо го слагаме в фурната, се пече за около 170 минути. 170 градуса за около 18-20 минути. И накрая ще го начупиш ли? Как ще станат? Какво така, става? Слагаме го да се пече. През това време ще си направим глазурата, която ще сложим върху тях. Да. Тя ще бъде с крема сирене, малко масло, меко трябва да е, но не разтопено, пудра захар и протокалови кори. Просто слагаме всичко в миксера, разбиваме го и се получава ето тази този хубав крем, който ще го сложим отгоре на нашите сладки, които аз вече имам няколко готови изпечени, защото трябва да изтинат преди да ги намажем. Я да видя как из... А как, какво направи? Как ги наряза? Просто ги режа на триъгълничета, на квадратчета. Да. И на мене сангрията вече почва да ми влияе малко. На мен нищо не ми влияе, просто ми се закачиха паетите. Не си измисля и видя, че залитнах. Аз не съм опитала една глътка. А, маха. Дай да видим. Така, накрая, за нашата погача ще направим млечната разядка. За нея ще ни трябва извара, българска, аз ползвам кашкавалена. Ще ни трябва крема сирене.
Аз да видя как изглеждат джинджифиловите бисквитки. Ало, приличат ми на Агнеси. Да. Добавяме малко черен пипер. Мед. Добре, мед? Тя да. Сладка разядка ли е? Не, но медът предава точно тази лека... лек нюанс, който ти допредава сладко-соления вкус. Да. И става много вкусно. Ще добавяме орехите. Малко зехтин. Значи изваря крема, зехтин, орехи и захар. Да, зехтина доста а, добре ще поеме рикотата... Извинявай, рик. Да, да. Изварата ще поеме доста добре зехтина. Смесваме Дес. Всичко. И да овкусяваме със сол, колкото е нужно, за да ни е вкусно. И да стане сладко-солено. Да. Хубава разлика. По принцип, хората много обичат да ядат запечено сирене с мед и орехи. Да, да. Това е нещо подобно, обаче под формата на разядка. Да. Тъй като отново е сладко, солено. И с тая питка, това ще е фантастично, нас. Да. Ето, ще добавим така. Малко сол. И дайте. Нашата разядка е готова. Да. Нас ето с лесните рецепти, които обаче са толкова ефектни и вкусни, че... Това ми е... Всъщност всичко ми е любопитно да опитам, но по-късно ще го направя. Ето я и нашата разядка. Ето ги и хубавите предложения на Наско. И сангрията стои там, виждам, но... Тя почти свърши. Да. Виждаме една реклама и се надявам, че Анди ще е в състояние все пак да каже някоя дума след нея.